Какво сега, какво гледаш? Въжна? Аз съм я купил вече. Нова туалетна, нови тук модерни ПВЦ плоскости, вече няма да лепим почки, няма да давим пари за почкаджи. Пляс, две плоскости и банята готова. Ефтино, бързо, качествено, така работим ние. Гледам тук офиса как бъде обекта, много добре. Тук жирафчето, от курничко. Тук ще трябва малко да поправя. Тук жирафчето, виж. Количката, търнали се, шкурнали се, всичко както трябва. Много добре, само че въпросът е, че аз не обичам да стоя в офиси. Има хора, които обичат да работят на компютър, на бюро, на стол. Ако трябва да избирам дали да работя на бюро или на косачката, предпочитам косачката. Затова качвам се в количката, тваря си косачката и отивам да си правя кефа. Защото много е важно каквото и да работиш, да ти е кеф. На мен ми е кеф да кося трева и отивам да кося трева. Ай, чао!